да се крие. Ти тъпли си! Един президент под чекна и първа дама с болни амбиции. Каква е ползата, ако кралицата не дойде? Един посланник с невъзможна мисия и фалшификатор с лъскав костюм. Absolutely. Един готвач с английски обноски и стриптизьорка с тежка корона. Един пироман с мащаб. Найс, да? И една кралица с хоби. Та си епа майка. Убийствено смешна история за политици. Това не го видя с Андрея, дето да. Убива. Между другото, секам погребенията или павката черен в почината ми беше приятел от дете. Но това е друга тема. Светла му памет. Но снима в Лондон и на улицата. И тя затворя на улица. Това, и Андрея и с пистолета и трябва да спре и да гръмне павката черен. Да. И те начало, тя спира с един мини-купър, спира, излиза и пистолета прави кш. И Андрея вика. Извинявайте. Това ще е епично. И Андрея вика. Я това не такова. А тя кога очаква да го гръмне, верно? Просто не гръмна пистолета. Я това не такова. Това не такова. Толкова много години имах чувство, че няма български филм. В момента, в който излезе на този филм, само всичко започна наново. И даже за мен, това е момента, в който българското кино пак така, нека си се едно, доби крила и айде подем. Не, не е само това. Има много български филми. Въпросът е, това е пак един от проблемите на българското кино за мен. Сега много хора ще му плюят, аз съм сигурен. Не, но мен така не, че не ми дреме, но дават се пари за кино. Било то малко, било то и повече. Да. Повече случаи малко. Сега се надявам, че са повече, защото дигнаха бюджета за кино. Обаче няма, как да кажа, няма задължение тия филми да бъдат показвани. А само за сега ще кажа, нещо, което силно ще ме качат на бесилото, ама в сайта на НФЦ, като влезеш, Национален филмов център, и там има в PDF формат финансиране на български филми. Влез доли. И не влизай. После си влизай. Не бе, влез си сега, ако искаш малко да е интересно. Да, не е важно. Но интересното, че там има всеки един от вас може да го направи. Има филми, които са получили пари. Пише си го в PDF формат, то е документирано всичко. Прочетете го и вижте колко филми сте гледали от тях. Са излезли въобще на екран. Те не са излезли на екран. Искаш да ми кажеш, че те получават, стига бе човек, получават пари да го заснемат. Но нямат никакъв ангажимент това да бъде публикувано, издадено и нищо от тия му форма. Вероятно има някакъв ангажимент, но той е според мен недостатъчен. Аз не съм много запознат с законовата уредба. Как трябва, какво трябва и що трябва. Говоря с фактите, да. Които са, че излизат дадени са пари, направен е филма или не е направен, не знам. Но тия половината заглавия не си ги чувал, да не говорим, че не си ги виждал. А ако искам да ги видя, мога ли да ги намеря? Или най-вероятно, ето, това е проблема вече. Дават се едни пари. Това що е? И затова да казвам, че не е само този филм. Има най-вероятно един болик други хубави филми, които не са видели бял свят. По една или друга причина. Да, верно, когато са по-малко пари, те излизат по-малко филми. Така ли, че те ги няма. Ние не ги виждаме. А някой следи ли за какво се харчат тия пари? Нали получават пари, бе? Ема аз бях чул един мит. Би трябвало. Бях чул един мит за някакъв Овен. Филма Овен. Вътре участва истински Овен. Козел. Козел ли е било? След тая. Да. Щом не съм го гледал, значи не е важно. Който е получил някакъв хонорар. Безумна цифра, този същия. Ще кара смешка на Рапя, седим. Добре, кажи. По това повод на Рапя седим с едни приятели. Да. И сме се попочерпили, така се казва, увеселили сме се. Добре. И един, нещо говорим за българско кино и той, айбе, и си маже по телефона. Някакъв спор има, не си спомням какъв беше спора, и спори, и той да ми докаже нещо и да и вика... Търси. А! Не, ставаше въпрос аз колко съм загубен, не, както иде. И маже нещо и вика, ел, по-никъв си тапанар. Ело го пише, че един козел е взял 80 хиляди лева. И кога си взял 80 хиляди лева, тапанар? Ето за това говоря. Аз верно не съм взял 80 хиляди. Ама тука пи...